Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня, аз съм Ани. И в днешното видео съм ви приготвила добре и студено вино, морска храна. Хайде да се залавяме, защото лятото идва. Задължително останете до края на този видеоклип, не само за да можете заедно с мен да направите колко е вкусно, ами за да разберете как можете да вземете участие в giveaway, който моите приятели Вила Ямбо организират за 3 от вас. Имам прекрасни котлети от сьомга, подготвила съм 3 котлета, но може да използвате и филе. Абсолютно по същия начин се приготвя, невероятно, ароматно, прекрасна риба, наистина. Надявам се и вие да обичате сьомга, но той кой няма обича тази риба. Това, което ще направя, е да я подсуша малко с кухненска хартия. Тук съм си подготвила една дъщица, върху която ще си слагам сьомгата. Както казах, първо искам хубаво да я подсуша. Преди това съм си я измила с студена вода. Сега хубаво я подсушавам. И преди да премина към овкусяването на моите котлети от сьомга, ще си налия една чаша вино, защото не може морска храна да се готви без чашка винце. Нали така? Разбира се, аз избрах да си налея Шардоне и Совиньон Блан на серията Кабиле от Вила Ямбо. Всъщност това вино тази година спечели златен медал на международният конкурс в Лос Анджелис. Това наистина е много голяма награда за българското вино. Така че ударете един лайк за Шардоне и Совиньон Блан от Вила Ямбо и Кабиле. Невероятно вино наистина. Много ми харесва, защото има една плодовитост, същевременно с една невероятна свежест, която ще допълни по много специален начин нашия сос. Така че не пропускайте и тази част в направата на соса. Сега за рибата какво казахме? Искаме тя да си остане просто леко подчертано вкусена, но да си е такава каквато е, а именно много ароматна и много вкусна. Така че започвам с малко морска сол. Хубава едра морска сол слагам. Преминавам към черния пипер. Завъртам стековете. И отново вкусявам с сол и пипер. В тиганчето си слагам малко зехтин. Около 20 грама мъсълце. Готва на умерена степен на котлона. Изчаквам да се разтопи мъсълцето. Слагам котлетите. Не се обръщат постоянно. Само от двете страни по един път се запичат. Като готвенето е горе-долу за около 5 минутки от страна. Започвам. Слагам първият котлет. Оставам ги така, както казах, за около 5 минутки, след което ще ги завърта и от другата страна. А през това време вие може да харесате този видеоклип, ако все още не сте, да се абонирате за канала и да оставите отдолу коментар дали обичате сьомга или бяло вино. Аз обичам и двете. Време да си завърта котлетите. Като от тази страна ще ги готвя за още 5 минути. Минаха 5 минути, така че си изваждам рибката. За соса ще си нарежа малко копър. Ще си го наситна. Зад мен имам и малко прясна мащерка.
Аз много обичам мащерка, да не кажа обожавам. Много така приятно ще допълни, ще ароматизира нашият сос, така че няколко стръпки ще и правя. За соса ще използвам същия тиган, в който приготвих рибата, защото самата мазнина, зехтина с маслото са се ароматизирали по неповторим начин от сьомгата. Затова ще използвам и същата мазнина, в която я сготвих. Ще прибавя от бялото вино около 150 мл. Така. Добавям около 2 супени лъжици лимонов сок. Ще налея 200 мл сметана за готвене, черен пипер, сол, пускам котлона на умерена степен, да си къкри лекичко, докато се редуцира част от соса. Добавям копъра, мащерката и на изключен котлон, ето така го досготвям. А на вас, понеже ви обещах награди, моите приятели Вила Ямбо организират giveaway за 3 от вас, които ще си спечелят по една бутилка от това наистина невероятно вино, златен медалист на конкурса в Лос-Анджелис, Шардоне и Совиньон Блан. Това, което трябва да направите, е просто да оставите един коментар на това видео, напишете ми каквото сърце ви иска. Например, лятото идва, обичам риба, обичам вино или вкусно е. Наистина ще се радвам да чуя и вашето искрено мнение, какво смятате за рецептата, обичате ли сьомга? Опитайте тази комбинация, наистина е страхотна. Сега остава да залеем рибата и да сервираме. А победителят ще изтегля след една седмица, т.е. още следващата събота. На здраве, приятели, с изключително ароматно и пивко вино и вкусна сьомга. Не знам за вас, но аз по този начин мога да изкарам буквално цяло лято. Хайде сега наистина елате и вижте как се получила и рибката, да я разчупиме, да я опитаме заедно. Само ако знаете какъв аромат се носи. Вижте само колко е крехка. Буквално се разпада. Коричката отвън е доста хрупкава, стига да обичате хрупкава коричка. Само вижте този прекрасен розов цвят. Ами не е ли невероятна? Кажете. Без да преувеличавам, това наистина е най-вкусната сьомга, която някога съм опитвала и даже може би някога съм приготвила. Наистина е просто божествена. Толкова много крехка, толкова много ароматна, сочна, така че задължително опитайте рецептата, ще ви хареса. Аз ви пожелавам на здраве, да имате едно вълшебно приказно лято и съвсем до скоро!